Показвам ви нашия опростен жичен контролер, който служи за управление на стационарно монтирани пътни знаци, които се използват при временна организация на движението. Тези пътни знаци са монтирани зад превозното средство, а самият контролер е монтиран вътре при водача на автомобила, за да е удобен за работа. Другото, което е характерно за него, че той е с обратна връзка. Това, което е избрал водача, се визуализира отпред при него на дисплея и то също нещо се визуализира и зад превозното средство. По този начин той не трябва да слиза, за да гледа какво реално е пуснал. Имаме възможност да визуализираме три вида пътни знаци. А39 внимание, C61 лява и дясна анимирана стрелка. Ето сега ще ви натисна лява стрелка. На дисплея се показва лява стрелка в комбинация с триъгълник. Отзад на знака по същия начин се показва. Сега избираме, да речем, дясната стрелка. Ето може да видите това, което се показва отзад. Водача или оператора на съоръжението го вижда отпред. От дясната страна на контролера има три бутона, чрез които може автоматично или ръчно да регулирате интензитета на светене на самите знаци, като ние ви препоръчваме да бъде на автоматичен режим. Когато на автоматичен режим, благодарение на сензорите, които са вградени вътре в самото съоръжение, знака знае всеки момент каква е външната осветеност на околната среда и по този начин димира самите диоди. Това е изключително важно, за да може да не се получи заслепяване в тъмната част на денонощието.